Добро утро! Епизод номер 667 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е не жертва, а съучастник. В рамките на епизода ще разберете какво имам предвид. Менеджерите много лесно се палят за това, че хората са неактивни и са като така, жертви на обстоятелствата, когато нещо не се случва, по-скоро обвиняват хората около себе си и обстоятелствата, вместо да погледнат към себе си. Това е съвсем естествено и това много отчетливо се вижда тогава, когато стартираме някои от лидерските програми с 360 градусово замерване и оценка. Тоест хората получават оценка, просто си правят себе оценка на няколко компетентности, например екипна работа, ефективна комуникация, делегиране, поставяне на цели и така нататък. И тогава, когато получат резултатите в графичен вид и забележат това, че хората около тях ги оценяват доста често на по-ниски нива, отколкото самите хора се самооценяват. И това обичайно се случва. Тук има една интересна зависимост. Обичайно хората имат по-висока оценка за себе си, отколкото пакет им ръководител, но по хората, които репортват към тях, обичайно се доближават до оценките, които те са си представили. Това е като малко вмъкване, че от последните месеци, това лично на мен, което ми прави силно впечатление, че 360 градусовата обратна връзка действително действа като студен душ за менеджерите, но в същото време може да бъде използвана като прекрасен старт за годишна или по-дългосрочна програма за развитие на менеджерите. Ако искате повече информация за това, вече може или да ми пишете в LinkedIn, или да, така, да погледнете в сайта на Equinox Partners и на блога, и в предишните подкасти да се задълбочите по тази тема. Но благодарение на тези 360 градусови замервания, хората могат да видят първо, че реагират като жертва, или нашата задача е този студен душ, който получат хората, малко да стоплим водата, но също време да го забележат. Първоначалната емоционална реакция да работи за тях, а не срещу тях. И всяко едно нещо работи за вас, а не срещу вас, тогава, когато излезете от това да бъдете жертва на чуждите мнения, на чуждата оценка. Нека виждате каква е оценката на хората, на колегите около вас, на хората, които репортват. Вместо да сте жертва на това, че не са ви разбрали и че не ви познават, можете. Всъщност, ако влезете в режим на жертва, ставате съучастник в това, в общото си представяне. Но ако влезете в режим на неутрално и рационално изследване на данните, това може да ви помогне. Така, хората в екипите, които не могат да реализират определена промяна или да си свършат работата, защото някой друг не си върши работата спрямо тях, са склонни да отправят обвинения към другите. И понякога тези обвинения, честно казано, са доста цинични. Например, нека да използвам конкретен пример. Да речем, че хора в бек офиса обвиняват колегите си в фронт офисите, че не спазват процесите и процедурите и им създават излишна работа и така нататък. Тоест в фронт офиса, хората, които работят с крайни клиенти, не запознават при сключване на нови договори какви са промените, не казват напълно в детайли какви документи са необходими за сключване на този договор и за следващи стъпки. И така в бек офиса в един момент хората се оказват претрупани, защото някой друг не се е свършил работата преди тях. И така се получава едно взаимно обвинение. Бек офиса обвинява фронт офиса, че им изпращат непълни заявки. От фронт офиса пък обвиняват бек офиса, че седят по цял ден и нищо не правят. Нали, така една хипотетична ситуация. Обвиненията към другите създават изкуствено усещане за правдивост. Те затова са ни първата реакция. Когато нещо не се случи, когато аз не мога да свърша работата заради това, че някой друг не си върши работата, съвсем естествено е да погледна към някой друг. И това ми създава усещане, че нали, аз съм прав, аз знам и мога и искам, обаче някой друг не ми се действа. Но това е, пак ще повторя, абсолютно изкуствено усещане за правдивост. И още по-изкуствено усещане, че съм жертва на чуждите действия или бездействия. Но реално,
човек може да бъде жертва единствено и само на собственици действия и бездействия. Нека да го повторя. Човек може да бъде жертва единствено и само на собственици действия и бездействия. Усещането, че са жертви на външните обстоятелства, има много предимства. Например, привлича съпричастност, привлича вниманието, привлича дондуркинг, особено прекия ръководител, на когато някой човек не може да се справя, и привлича менеджерът му да влезе в режим дондуркинг, той да му свърши работата понякога до това ниво. Но това, тази ролята на жертвата има един голям недостатък. Тя създава пасивност към проблемите, вместо активност към търсенето на решения. При включването от пасивно приемане на проблемите към активно търсене на решения се появява едва след някаква форма на студен душ. Т.е. след някакво кратко, но болезнено, вярно осъзнаване. Подобно осъзнаване, което предизвика думите на Джордж Оруел. И аз много харесвам този цитат, а именно: народ, който избира корумпирани политици, измамници, губерджи и предатели, не е жертва, а съучастник. Това е цитат от Джордж Оруел. Народ, който избира корумпирани политици, измамници, губерджи и предатели, не е жертва, а съучастник. И пренесено в екипната работа между отделите, хората, които непрекъснато обвиняват колегите си, затварят си очите и са се превърнали в етични джуджета, не са жертви, а са участници. И моята покана в края на този епизод е да ви поканя да се замислите дали не сте се превърнали в жертва и следователно са участник в това, в което не ви харесва около вас, взаимодействието в вашия собствен екип, взаимодействието и комуникацията на хората от отделните екипи. Това беше за днес. Сега за месец февруари ни предстои ново обучение за ръководители на екипи в Zoom на 26 февруари, така че може да видите информация или в профила ми в LinkedIn, или в сайта equinoxpartners.bg. Предстои нова трета книга «Бариери пред промяната» и как всеки менеджер да преодолее тези бариери у себе си и след това да помогне и на екипа си. Предполагам, че до месец-два ще е налична по книжарниците. Междувременно предишните две книги «Студен душ за менеджери» и «Паркира егото» са налични и на български, а вече и на английски. На английски във всички дигитални книжарници, като се почне от Apple Books, Amazon, Barnes & Nobles, тази канадската Kobo и така нататък. Може да прочете английската версия на «Студен душ за менеджери» и «Паркира егото» в книжно тяло, т.е. на хартия от Amazon. Там има paperback, някъде около 3-4 седмици, обаче ще трябва да чакате, докато си я получите на английски. И това е епизод 667, не жертва, а съучастник. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!